професия баскетболист. В следващите минути ще погледнем на този спорт като кариера. За целта ще ви срещнем с част от най-известните имена в българския баскетбол, които са в активна състезателна кариера, и ще ги попитаме дали си заслужават усилията, които се полагат, и как са възнаградени те у нас и в чужбина. Този уикенд официално стартира новия сезон в Националната баскетболна лига за мъже у нас. Предстои дълго първенство, повечето отбори са готови с селекциите, промените не са малко, както в треньорските щабове, така и в съставите с играчи. Изненадващо някои баскетболисти предпочетоха да останат тази година в България, вместо да подпишат с чуждестранни отбори. Други поеха извън граница. Така, например, националите Николай Върбанов и Чавдар Костов, които направиха силни мачове с екипа на България в европейските квалификации, за почуда на мнозина избраха родния Левски пред офертите от европейски отбори. Иван Тилев, след като миналия сезон носи екипа на българския Овергаз, отново подписа с отбор от Франция, където предпочита да играе през последните няколко години. Ами аз, както се знае, съм играл във Франция 3 години, но там няма много българи, освен братята Евтимови, които са играли, и миналата година Симеон Найданов и Пепи Зафиров. Не е имал много българи във Франция. Знаете, близнаците Иванови в Испания и Италия бяха. И по принцип, нашия баскетбол не е много развит в Европа, няма много българи, което не е добре по принцип, но се надяваме да го променим. Как си го обясняваш точно това, че всъщност българите не излизат много в другите първенства? Ами не знам, много силен баскетбол в световен мащаб според мен и трудно се налагаме. Сега разчитаме на по-младите да почнат да излизат. Освен това, България не е известна като баскетболна държава. Ние сме по-скоро футболна държава или волейболна държава. И трудно пробиваме. Може би менталитета ни е по-друг. На баскетболистите специално. Чисто финансово заслужава ли си да се занимаваш с баскетбол? Ми, според мен си заслужава. Това вече зависи до играча. Колко усилие влага в тренировките, до какво ниво иска да стигне да се развие баскетболно и къде иска да играе. Всъщност, как най-така умно, ако може да го кажем, може да постъпи един млад баскетболист, че за да се развие добре кариерата? Ми, според мен, ако направи някакви така по-големи финанси, би трябвало да ги инвестира някъде. Например, Иван Тилев, както отвори този прекрасен фитнес. Това е много добра инвестиция и си я заслужава. Ти лично замислил ли си се евентуално за и ти някакви такива бизнес проекти, примерно? Замислям се, но все още ми е рано. Надявам се да играя още дълги години баскетбол, надявам се да няма контузии. По-нататък мога да се замисля. Все пак предполагам, че си си мислил, нали, като по-малък, каква би била твоята професия, освен баскетбола. Може ли да споделиш? Ми да, като малък се стана пианист, много ми харесваше, но се насочих към баскетбол. Наистина може да се издържаш, нали, от баскетбол, дава ти дисциплина, сила, отговорен човек си. Наистина, изграждате като един културен човек. Всъщност, добре платена професия ли? Да говорим първо за България. Ами, България, по принцип, спорта в момента няма много пари. Баскетбола някои отбори имат, някои отбори нямат. Зависи къде играеш и зависи на какво ниво си като спортист. Генерално не е зле. Според мен. Боже, това попаднеш на правото място. Те общо взето са 3-4 отбора така по-платени в България, които са по-сигурни, другите не са така, но попаднеш на правото място, мисля, че всичко ще е добре. Как е последните години всъщност, като че ли имаш един момент, в който по-добро беше заплащането и сега последните години има някакъв спад, такъв тегляне на спонсори съответно? Ами това рефлектира от държавата, според мен, защото каквато държавата, такъв и спорта, баскетбола не изостава по-назад. Ето, примерно тази година Левски намаляват бюджета драстично, както и всички други отбори, но нормално, като има криза в световен мащаб, нормално и парите да паднат. Преди, според мен, беше по-добре. Имаше и повече чужденци, въпреки че парадокса в България, че миналата година имаше най-много чужденци от всички години, през които е имало така силен баскетбол в България.
не знам. И най-вече зависи от кризата, то всяко нещо си повлия от нея, но аз мисля, че нещата се оправят. Ники, заслужава ли си да се занимаваш професионално с баскетбол? Ами, заслужава си. Има си плюсове, има си минуси. Има си хубави моменти, има си лоши моменти, но на мен много ми харесва. Лично на мен много ми допада професията, много съм доволен. Точно това ще да питам, ако се върнеш назад и трябваше да избираш каква да е твоята професия, това ли щеше да бъде или нещо друго? Ами определено това. При мен се случи много спонтанно. Съм почнал, нали, много от малък възраст да се занимавам с баскетбол. Не се случи много спонтанно и определено, ако можех да върна времето назад, бих избрал същия път с баскетбола. Като цяло, общо погледнато на ситуацията в България е добре платен. В смисъл, лошото е, че само в първите три отбора да се получават добри заплати. Специално за чужденците е доста добре. Те затова идват в България, само да кажа, че такива чужденци, примерно чужбина, няма да ги търпат да си развяват коня, така да се каже. А пък българските играчи, някои са добре платени, повечето не са обаче. Иван Тилев навърши 33 години, въпреки че последните няколко сезона предпочита да играе в по-долните лиги на Франция, където заплащането е по-добро и по-сигурно, отколкото в България, той вече не разчита само на възнагражденията си от състезателната си кариера. Софиянец с помощта на родителите си и на свой приятел отваря фитнес-център в квартал Надежда, където през лятото негови приятели от спортните среди провеждат своите физически тренировки, за да поддържат форма. Някои стават треньори. Кои добри, кои не. Да, кои добри, кои не. Всичко е много различно. Живота ги завърта на някъде и кой на където тръгне. Но не е казано, че си цял живот баскетболист и после трябва да продължиш треньор. На някой не му се занимава, не му се отдава, иска нещо различно да опита. И аз съм за това. Аз лично бих искал нещо различно след това. В принцип се надявам да занимавам с нещо, което ми е, първо да кажа, като хоби, в смисъл от него да си изкарвам, нали, пари. Още не съм мислил по този въпрос, но се надявам да е нещо приятно, което ми допада на мен. Защото ситуацията в България е така, че не винаги работиш това, което ти харесва. Казваш, че още не си мислил, това е интересно. Кога всъщност един баскетболист, професионалист трябва да се замисли какво се случва? Дали трябва да изчака вече така да залезе кариерата му или по-рано трябва да се замисли? Ами най-добре е по-рано. Най-добре е по-рано да имаш някаква идея, някаква представа с какво ще се занимаваш. Защото ако чакаш в последния момент и спорта е, знаете, че си е риск. Не дай си Боже, контузия може да прекрати някоя кариера. И е хубаво да имаш опции по всяко време. Рано или късно, по-добре, по-рано. Във фитнеса открихме една дама от баскетболните терени. Полина Хаджиянкова има сериозен опит зад граница и може да направи сравнение между ситуацията у нас и тази в първенствата в Белгия, Испания, Съединените американски щати, Германия и Швейцария. Поли започва да живее и играе в Барселона едва на 16 години, затова може да се каже, че въпреки крехката си възраст, има стабилна кариера зад гърба си. Поли, как е в женския баскетбол? Заслужава ли си това да бъде професия на едно момиче и съответно жена? Ами разбира се, че си заслужава. Спортът е много хубаво нещо, учите на много важни качества, като дисциплина, отговорност и въобще призвам всички млади момичета да се занимават с както и да е вид спорт, дори да не е професионално. Определено няма да съжаляват. Добре платена професия ли е в... Нека първо за България да ми кажеш. Ами за България мисля, че не е тайна за никой, че нещата не са толкова добри, колкото ни се иска да бъдат. И затова повечето от нас не се налага да търсим изява в чужбина. Надявам се нещата да се променят и като цяло за всички нас, не само спортистите, въобще моите хора в България, нашата родина да се превърне в по-добро място за нас и да не се налага толкова да пътуваме, да си оставаме семействата, близките и въобще да водим такъв по-труден живот в чужбина, защото на никой не е лесно да бъде сам, още повече за една жена. И така, но ако си решил, че залагаш на кариерата и искаш да постигнеш нещо, твоята професия,
просто продължаваш пътя, който си си избрал, колкото и да е трудно, с цената на всичко и естествено, после всичко ти е много по-сладко, когато стигнеш успех. Българските баскетболистки към кои първенства се насочвате и къде всъщност, кои са достъпни и кои са предпочитани като първенства? Ами аз мога лично за себе си да отговоря. Миналата година бях в Испания и отново имам предложение от моя бивш клуб да се върна там, но нещата, за съжаление, не са много добре като цяло икономически в държавата и в момента изчаквам възможно по-добра оферта за мен някъде от чужбина. Естествено, ако нищо не излезе, мога да остана и в България, но лично за сега предпочитам да продължавам да се развивам в чужбина, по-доволна съм. А по-общо, по принцип, освен Испания, други първенства, които предпочитате ти и твои съотборнички и колежки в този спорт? Ами Франция сега, както се видя на Олимпиадата, страшно се е развил женския баскетбол, то това не е тайна въобще и нямаше нужда да се класират за финал, че да си пролечи, беше ясно последните няколко години. Италия естествено, но като цяло силите като че ли малко са се попроменили и вече в Полша, Латвия, Литва, тези страни също е доста силно първенство. Турция и вече Русия, ясно, там много пари се дават и като цяло те исках да са по-напред да се класират на Олимпиадата и аз с рускините, но съжаление не взеха медал. Но българските баскетболистки, не знам, всеки, който си намери за него най-доброто място, там отива, в общи линии нямаме чак такъв голям избор. Какви са перспективите пред вас, след като приключи състезателната ви кариера? Ами перспективите... Всеки кой както си го е направил в общи линии. Съм доволна, че успях да получа пълна стипендия още като по-малка за щатите за университет. Успях там да си завърша и съм бакалавър по психология, така че това лято, например, имах повече свободно време и успях да направя 3-месечен стаж. Лена Манова, която е страхотен професионалист, тя много ми помогна и така, надявам се в бъдеще да имам време да направя една магистратура, защото ясно е на всички, че спорта е до време и трябва да се подготвяме за бъдещето. Времето минава много бързо, защото ни е много приятно да играем баскетбол и да си изкарваме в момента парите с това, което ни доставя най-голямо удоволствие, но трябва да се мисли за напред. И аз лично към това съм се насочила. Ще видим. Дали заради икономическата криза, която продължава да тормози спорта в световен мащаб или поради друга причина, тази година и в мъжкото ни, и в дамското ни направление се завърнаха голяма част от българските баскетболисти, които доскоро си скарваха хляба зад граница. Дано по-скоро това да е признак на съживяване на българските клубове и един по-добър и професионален старт на баскетболните шампионати у нас.